Богдан Макинджиев след двубоя с Хик в Хелзинки, как видя днешният матч? Пак добра игра от наша страна. Мисля, че не трябва да срамувам от днешното представяне, от представянето миналата седмица в Стара Загора. Пак една грешка, използваха нашата грешка и ни отстраниха. За мен е, не знам, липса на късмет ли, липса на концентрация. Знам, ще анализираме и ще коментираме и надявам се да поправим следващите матчове. Бързо първенство и да не се получават такива грешки, за да мога да печелим повече точки. Като че ли за втора поредна година БГО попада така, бих казал, нещастно, как видяте? Да, и според мен е така, и сега говорих и с Абликамата. Ако не бяха били два пъти по 3-0, няма проблем, нали? Нямаше да ме е толкова ято, колкото изпуснахме доста положения, те с две положения, с две наши грешки ни отстраниха. Това е доста болезнено за мен поне. Какво даваш това, че допуснах тези грешки точно при статични положения и в първия матч имаше някакви ситуации именно от статични положения, които се даваха пред твоята врата? Не знам на какво. Според мен е малко липса на концентрация. Те имаха малко по-ръстови футболисти от нас. Може би добре са ни разузнали. Не знам, не мога да коментирам. Треньорите ще кажат на какво се дължи това нещо. Пак казвам, надявам се да ги няма за следващите мачове. Все пак такива мачове със сигурност помагат на БРО да израства и на вас да проявите по-голямо самочувствие. Абсолютно. Според мен липсваше само да вкараме един гол. Днес мисля, че ще да ни е много по-лесно. И самочувствие на тези момчета, някои за първи път играят в Европа, мисля, че няма да им е излишно това самочувствие за българското първенство. Окей, благодарим.